Победител с 3-0 съдийски гласа Явор Маринчев, Скорпион Плевен. На шампиона, Камен Печев, световен шампион за професионалисти. Браво! Негов достойен опонент. Антон Симеонов. Мама, представители на бронзовите медали. Мартин Кале, 90 кг респект. Владимир Шуман, Леон Комба. И разбира се, най-тежките представители на нашия спорт. Шампион. На първо место се класира отбора на спортен клуб РИК град Каварна. Всички представители на град Каварна. Всички.